Човекът в търсене на смисъл. Виктор Франкъл. Има книги, които след като прочетеш ще променят. Една от тях е Човекът в търсене на смисъл на Виктор Франкъл. Тя е родена в най-мрачните места на човешката история – концлагерите на Втората световна война. И въпреки това носи светлина. Франкъл е психиатър, който губи почти всичко – свобода, близки, дом, но не губи едно – вярата, че дори и при най-тежките обстоятелства животът има смисъл. В първата част на книгата «Преживявания в концентрационния лагер» той описва психологията на затворника. Първо идва шокът, моментът, в който разбираш, че животът ти вече не е твой. После идва апатията. За да оцелееш, започваш да се вцепеняваш пред смъртта и страданието. Но въпреки всичко, хората, които имат своето защо да живеят, издържат. Тук Франкъл припомня думите на Ницше: който има смисъл защо да живее, може да понесе почти всяко как. За него това защо е любовта към съпругата му и мечтата един ден да разкаже какво е научил от преживяното. И тук идва големият урок. Всичко може да бъде отнето от човека, освен едно – последната човешка свобода да избере отношението си към дадените обстоятелства. Никой не може да избере дали ще страда, но всеки може да избере как ще страда. Именно тази свобода превръща страданието в шанс. Шанс за достойнство. Шанс за смисъл. Франкъл противостои на големите теории на своето време. Фройд казва, че основният двигател на човека е търсенето на удоволствие. Адлер вярва, че това е жаждата за власт. Франкъл противопоставя своята идея. Човекът живее за смисъл. Това е неговата основна движеща сила. Волята за смисъл. Щастието не може да бъде цел. То се случва като страничен ефект от това, че живеем живота си със смисъл. Най-силно това прозрение личи в наблюденията му върху отношението към страданието. Страданието е неизбежна част от живота. Но Франкъл казва, когато вече не сме в състояние да променим една ситуация, сме предизвикани да променим себе си. Ако можеш да промениш обстоятелствата, направи го. Но ако болката е неизбежна, тогава именно отношението ти към нея може да се превърне в твоя смисъл. В лагера Франкъл вижда хора, които умират със свито сърце, но вижда и други, които умират със смирение и с достоинство. Така страданието става тест за духа. Във втората част на книгата «Основни идеи в логотерапията» той въвежда няколко ключови термина. Хиперинтенция е прекомерното усилие да постигнеш нещо, което вместо да те улесни, те блокира. Колкото повече се опитваш да заспиш, толкова повече не можеш. Колкото повече се стремиш да изглеждаш уверен, толкова по-напрегнат ставаш. Прекомерното трябва се превръща в капан. Срещу този капан стои тъй нареченото парадоксално намерение. Вместо да се бориш за страха, ти го пожелаваш. Ако не можеш да заспиш, казваш си: ще се постарая да остана буден. Ако се притесняваш, че ще заекваш, решаваш нарочно да заекваш по-смешно от всякога. Това звучи абсурдно, но освобождава, защото се подиграва на страха и му отнема властта. Други два термина засягат по-дълбокото намерение на смисъла. Екзистенциалната фрустрация е вътрешното напрежение, което изпитваме, когато не откриваме смисъл. Имаш кариера, доходи, връзки и пак се чувстваш празен, безсмислен. Това е нормално, казва Франкъл. Фрустрацията е болката на търсенето, която може да бъде предпоставка за психично здраве,
защото те тласка към откриване на това, което ще ти предстои да постигнеш, което още не си постигнал, а трябва. Това, от което човек се нуждае, не е безметежно състояние на равновесие или хомеостаза, а динамика, напрежение между два полюса. Единият – смисълът, който трябва да се осъществи, а другият – човекът, който трябва да го намери. Опасността идва, когато тази болка се превърне в отказ. Това вече е екзистенциалният вакуум. Състояние на вътрешна празнота, апатия и безмислие. Проявява се като скука, като безкрайно скролване, като усещане, че животът е само рутинен кръг. Тогава човек спира да търси и запълва празнотата с зависимости или повърхностни удоволствия. Франкъл подчертава, че екзистенциалният вакуум не е просто празнота, а състояние на оттекчение, което създава повече проблеми на психолозите от самия дистрес. Той предупреждава, че с напредването на автоматизацията хората ще разполагат все повече свободно време, но няма да знаят какво да правят с него. И тук се връща към думите на Шопенхауер, който казва, че човечеството е осъдено вечно да се люшка между две крайности – страданието и скуката. Точно този вакуум, това между, е толкова опасен, защото оставя човека без посока и без смисъл. Франкъл казва, че смисълът не се измисля, а се открива. Открива се в делата, чрез труд, творчество и съзидание. В любовта, чрез връзка, грижа и отдаване на друг човек. И дори в страданието, когато болката е неизбежна и ние можем да изберем как да я носим. Той ни напомня, че човек не трябва да търси абстрактен, общ смисъл в живота. Смисълът винаги е конкретен и личен. Всеки от нас има свое особено призвание, мисия, задача, която никой друг не може да изпълни вместо него. В това отношение човек е неизменим, а животът му неповторим. И точно тази уникалност е и отговорност, защото никой няма да повтори нашия живот. Никой няма да извърви нашия път. Ние сме единствени и незаменими, както и възможността да превърнем своята мисия в дело. И за това си струва да прочетеш тази книга, защото тя не ти дава готови рецепти, а ти показва, че отговорите съществуват в твоя собствен живот. Защото напомня, че дори когато всичко е отнето, остава една последна свобода да избереш как ще гледаш на света. И защото именно този избор е мястото, където започва смисълът. Ако някога си се питал за какво си тук, тази книга е началото на отговора.